Какво хора? Днеска ще пробвам една, то не е точно зърна закуска, ще си купя един чипс и ще го направя с прясно мляко. После ще го опитам и ще видя как е на вкус. Нека да се облека. Чакайте, че тук. Нека да се облека и се връщам след малко. Хора, вече съм облечен и да хода, чакайте да намеря парите, да хода да взема чипса и да го пробвам. Да. Между другото, това е първото видео, в което ти показвам лицето. Така че в доста малко видео ще си го показвам. И да. Ще го показвам само в това, не знам, влог ли трябва да го нареча. Ще го показвам само в такива видеа, няма го показвам докато играя игри, защото не мога. Чакайте, че забрах едно нещо. Сега се връщам. Така. Чипса обаче по-добре да... Може би от автомата ще го взема ли бе, брат? Де да знам. Излизам от къщи. От автомата или от магазина ще го взема, не знам. От магазина по-добре. Бе, майко. Готово заключих. Това, което ще пробвам е чипс с зърнена закуска. С прясно мляко. Чипс с прясно мляко. Ела така. Така. Не трябваше да галя кучето, защото сега съм с мръсни ръце след като го галих. То пък кучето защо лай, бе? Ко съм направил сега? Мене не лай. Не мога да снимам хубаво с камерата. Той телефона ми е на 8 години, защото 7, 8, 6 най-малко. И е голяма трошка. Просто Samsung и да. Връщам се, когато съм отишъл на автомата. Така, още не съм на автомата, но абонирайте се за каналите ни на мен, на Камен, Деян, другия Деян и на Денис, защото той наскоро започна да качва. Още не се е научил да едитва видеа, да прави тъмнейли. Аз бих му помогнал, ама той сега е на море. Не знам сега качил ли е видео от нещо на морето, докато е бил. Добре. Не знам как се обръща камерата докато е на този фон, така че нека да спра видеото и да я обърна. Така, вече отивам до автомата. Всички хора ме гледат странно. Гледам се да говоря колкото мога най-тихо, защото гласа ми е много гръмогласен. Ако примерно съм в къщи или сам, вие сте виждали в други видеа, много силно говоря, който ми е малък проблем. В момента говоря колкото мога по-тихо, както казах. Колкото може, все по-тихо и по-тихо, защото... Да, нали.
Още съвсем малко до автомата. Ама аз ще вляза първо в магазина за такова. Там, където те пак продават чипс. Но... Опа, без искам зумнах. Там пак продават чипс. И да, нека да видя на каква цена е и дали е хубав чипс просто. Не, че дали е хубав, защото аз доста често ям чипс. И затова реших да пробвам чипс с прясно мляко. Това буквално ще ми закускате, защото в момента ти е 9 часа и 10 минути. И аз ще пробвам нова измислена закуска. Не знам дали ще ми хареса. Ако после ми останат някакви пари, може да не направя с прясно мляко, да направя с нещо, което е по-хубаво, въпреки че имам 1 левче. А то това 1 левче ще си, за 2023 ще си ми стигне ще ми стигне баш за един чипси. Най-много да ми останат някакви стинки за дъвка. И аз дъвка нема си купувам. Доста така ще бъде яденето, което вие ще видите доста странно. Надявам се да ми хареса. Ако ми хареса, чакайте малко. Значи, хора, вие, ако такова, хора, тук що ми спря видеото, влизам в магазина да взема каквото трябва и се връщам. Хора, оказа се, че отново спрях видеото, обаче този път го спрях, като там тъкнах на бутона за не за спиране, където е по средата, където, нали. Значи, оказа се, че в магазина няма чипс, който да е от 1 левче. И се надявам сега, като отида до магазина. Това не е до магазина, е какъв магазин ме гони? До автомата. Ще има 5000 години, докато го кажа. До автомата ще видя, значи за 40 стинки после ще видя, ама това вас не ви играе, така че просто взимам чипса и се връщам. Хора, не можех да снимам, защото имаше доста хора там. Така че нека да отида към нас и да. Връщам се, когато съм отишъл. Така, хора, вече съм вкъщи и нека да взема прасното мляко. Има само едно, окей. Това е много ледно. И нека сега да обърна камерата и да го опитам. Чакайте да намеря някаква купа. Знам, че видеото изглежда много странно. И да. Ето няма мляко почти. Добре, нека сега да обърна камерата. Така, нека да сложа и чипса, който е в този пакет. Ще сложа малко. Човек, странна комбинация, не съм етапа. Не знам какъв вкус ще има. Дано да ми хареса, човек. Ето какво съм затворил. Сега нека пак да ви обърна камерата. Ами ето така изглежда... Така изглежда това.
Нека да го опитам. Взимам лъжицата и ще опитам прясно мляко с това. Много е хубаво, бе. Не се шегувам. Бе, това много ми харесва. Хора, пробвайте го и ме тагнете. И ще видите, че е много хубаво също. Това беше за видеото. Оставете един лайк, абонирайте се за канала. Не само за моя канал, за каналите на двамата Даяновци, Камен и Денис. И да, чао!